Какво е това? Как какво? Това са ключовете за новия ни ексклюзивен двустан апартамент, който се намира в полигона. Ела да го покажем на нашите хора. Заповядайте. Имаме голяма дневна с кухненски бокс. Завърти, да видят хората. Излъз към тераса. Апартаментът е изцяло южен. Намира се на третия етаж в чисто нова сграда с АК 16, която е взела точно преди 2 месеца. Давай напред. Тук имаме много хубава спалня с правилни размери. И сега ще ви покажа, имаме 2 допълнителни помещения. Складово, мокро помещение и баня с тоалетна допълнително. За повече информация обадете ми се и ще ви доведа на оглед. Аз съм Спас Тинков от Extra Homes. До скоро!